Здравейте и добре дошли! Казвам се Александра и с огромно удоволствие ви приветствам в този курс по интериорен дизайн. Вложих внимание, практика и реален опит, за да създам съдържание, което не е просто теория, а нещо, което можете веднага да приложите. В следващите седмици ви очаква едно цялостно пътешествие в света на интериора. Ще започнем с основите на декорирането и създаването на концепция, след което ще преминем през психологията на цветовете и изграждането на цветови решения. Ще се научите как да планирате пространството ефективно, как да разполагате мебели с мисъл за поток и функционалност и как да комбинирате материали и текстури така, че всичко да изглежда завършено и хармонично. Ще обърнем специално внимание и на осветлението, как да създавате атмосфера чрез реални типове светлина и как да използвате осветлението като ключов елемент в интериора. Още от сега ви насърчавам да изберете пространство, върху което да работите по време на курса. Това може да бъде стая от вашия дом или реален проект. Започнете да мислите за него, наблюдавайте го, анализирайте какво работи и какво бихте искали да промените. Така ще можете да приложите всяка една стъпка от курса в реална среда и да видите истинската трансформация. Всяка седмица надгражда предходната, така че в края ще разполагате с цялостен и добре обмислен дизайнерски план за реална стая във вашия дом, от идея до финална концепция. Курсът е практичен, забавен и създаден, за да ви помогне да се доверите на усета си, да разберете защо нещата работят и да взимате уверени решения, които отразяват самите вас. Радвам се, че сте тук с мен.